Това ще е едно лесно. Ще влезе ли в кепа? Ще влезе, ама аз станах нищо. Как ще го изваря? А? Как ще издървам кепа? Той съм махал, нали знаеш? Как да влезе, аз ти кажа. Ела снимай, аз ще сляза долу и ще му откача рогата. Иде да обръща главицата вече. Да, готов е. Ихи. Да го изварих много по-бързо. Он излезе като страника. А в бор да не излезе. Но това се обърнал по едно време. Той те ще прави 2-3 пъти сигурно. Ти можеш да дойдеш да се връщаш по голям няма. Вече минута я лови баба малко като уморихме. Аз такова не на риба, докато при живота не съм правил. Колко риба съм извадил? Много виж, много добре. Да. Здрав. Ти байцек вече нагазва и канята ще го изпахва в глута. Кантар носиш? Да. Да поливам ли макарата? Ако съм дал толкова пари, как тя поля. Не дигай. Ще видя. Не знам далеч ще видя. Ще вари днем, ако сте го угасили, ви не мога да запали. Варете си мече. Бай Пенчи, няма ли го? Звънни му. Звънни му. Ай. Под стъкло е го скепа, бе. Как да го гоне? Подложи го. Дай, придърпай го само, придърпай го. Не мога го стигна. Дай, назад. Ихи. Как да го стана? Главата. Сте. Готов. Я да сега. Си над 30, да знаеш. Да, то се... Стой. Сега.